Вик срещу грешната младеж Дейвид Уикерсън, 1 март 1985 г. Стани, иди в големия град Ниневия, да викай против него, защото нечестието му възлезе пред мене. Йона 1-2 Защото ето иде денят, който ще гори като пещ, и всичките гордиливи, всички, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който иде, ще ги изгори, каза Господ на сълите, да няма да им остави ни корен, ни клонче. Малахия 4.1 Целият свят лежи в Лукавия. 1 Иоанн 5.19 Какво има да каже Бог за разврата и греха на съвременната младеж? Същото, което имаше за Ниневия преди векове. Достатъчно. Отеди при тях и извики срещу греховете им. ги, че огненет ми гняв ще се стовари върху тях. Скоро ще има голямо унищожение, освен ако не се покаят навсякъде. Ниневия беше голям град. Трябваха три дни за да го обходиш. В града живееха 120 хиляди невидни деца. Той беше толкова грешен, толкова пълен с насилие, толкова разложен от греха и лошите навици, че Бог не можеше да го търпи повече. Само един проповедник беше изпратен – Йона. Той не не е зала, нямаше музиканти, не раздаваше литература, нямаше дори тонколони, колко повече телевизия и радио, нямаше и план за след това. Беше просто един уличен проповедник, преминаваш през града, не спираш да говориш с никого, Пренебрегващ се правителствените лидери, подминаващ големите храмове и университети, минаващ по баровете, бродеите и проститутките, викащ и крещящ колкото му клас държи. Той не проповядваше Божията любов. Не им казваше, че Бог има красив план за живота им. каза им, че се е свършило. Имате само 40 дни. Бог е видял греховете ви и ще изпрати съд. Йона не проповядваше покаяние, проповядваше съд. Бог имаше намерение просто да предупреди хората, след което да ги унищожи за ужасните им грехове. Когато те се покаяха, Бог промени решението си и ги пощади. Нямаше значение колко други пророци ходиха по същите улици, опитвайки се да успокоят хората. Ако има от 10 000 проповедници, намири и привличащи множествата да ги слушат, казващи на жителите на града, че страната им е твърде велика, а Бог твърде добър, за да изпрати съд, това нямаше да направи впечатление на Бог ни най-малко. Само Йона носеше истинско послание. Докато другите викаха мир и сигурност, този пророк викаше съд. Много проповедници и пророци викат съд, но имаше само един глас, викаш пустинята. По Покайте се, защото деня на съда наближи. Що за пророк би бил Иона, ако отхвърляше Божия говорещ дняв срещу греховете им и им проповедваше утешително послание, приемливо за тълпите. Би било толкова лесно да вземе знамето на Ниневия, да го разнася сред одобрителните викове на тълпата и да похвали благотворителността им, лидерите им, основателите им. Това е вида меко сладко проповядване, който е толкова харесван в тази страна днес. Самодоволно пророкуваме, че тази страна е толкова велика, лидерите не са толкова морални, Бог е твърде добър за да не съди. А защо Бог би пощадил Америка от огнения си съд? Ще се покаят ли всички судомити, лесбийки, съдомазохисти и изнасилвачи и ще се обърнат ли смирено към Бог? Нашите правителствени редили във Вашингтон и в Конгреса ще се обликат ли в ветрище и ще седнат ли в купчените пепла със своята скрип поради пиянството, разврата и корупцията? Ще плачат ли съкрушени американците, изповядващи отвратителните си грехове, алчност и това, че се забравили Бог? Не ми казвайте, че Бог ще не пощади, защото изпращаме мисии. Харчим повече пари за кучешка храна, отколкото за мисии. Това, което даваме, не е дадено от народа, а от шепа вярващи. Някои казват, че той ще ни последи заради благотворителността ни, заради това, че даваме на бедните страни. Това е фарс. Харчим по-малко за умиращи от глад деца, отколкото за един единствен военен кораб. Добри сме с Израел. Еднакво добри сме и към някои арабски страни. Продаваме оръжие за милиарди долари на страните от Близки изток, което е достатъчно да докара Магедон. Събуди се Америка. Ние сме зли хора. Преливаме от хомосексуалисти, пияни, залитаме по улиците. Най-полодявата по наркотици нация в света сме. Бог не е впечатлен от Олимпийските ни игри. Той няма да бъде успокоен с всичката замаска, която се стича от отстъпническите анвони. Ние сме яростна нация. Ние сме нация почти вцепенена от отвратителните истории за посегателства на деца, побойща на деца, аборти. Нито една улица не е безопасна, нито един дом не е защитен от кръци. Няма нито един магазин, който да не е бил обиран. Народът ни превръща насилието в начин на живот. Училищата в големите градове вече инсталират детектори за метала, за да намерят пистолети и ножове, които учениците вкарват в клас. Учителите бият децата и децата бият учителите. Скитащи банди убиват, безпокоят хората, продават наркотици и тероризират метрото и кварталите. Както сподели един младеж от Детройт, преди се бихме с враговете си, сега просто ги намушкваме или ги разстрелваме. Стотици младежи умират, самоубийства, прободени от нож, убити с пистолет, предозирали. На милиони младежи им е от изневеряващи, нелюбящи родители, пияни бащи и другирени майки. Децата са станали толкова объркани заради развеждащите си родители. Мъртвите църкви, хуманистичните учения спира да им пука, за да си го върнат. Те са толкова паднали, че биха опитали всичко, за да се изправят. Аз съм предан американец. Обичам страната си. Отдавам чест на знамето, моля се за лидерите ни но аз съм и Божий човек, човек на молитва и чувам ужасния звук на предстоящата буря. Духът вика, нацията е грешна. Младежите са напълнили чашата на гнева. Този, който казва, че Америка ще бъде пощатена от война и огнен съд, не говори от името на Бог. Всички стихии ще горят. В откровението си Йоан написа, всички народи са измамени, всички са пияни с виното на гнева, поради връзката си с Вавилон. Малахия пророкува, защото ето и денят, който ще гори като пещ, и всички, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който иде, ще ги изгори. Малахия 4 4.1 Понеже чрез твоето чародияние бяха измамени всичките народи. Откровение 18.23 Захария дава смазващо обещание на унищожението с водородни бомби. И ето язвата, с която Господ ще порази всички народи, които са воювали против Иерусалим. Месата им ще тлеят, докато още стоят на носете си и езикът им ще тлее в устата им. Захаре 14.12 Бог има много ясен отговор защо е обявил съд за това грешно време. Това е същия отговор, който даде на Израел. И когато известиш на тия люди всичките тия думи, и те те рекат, защо е изрекал Господ това голямо зло против нас? И какво е беззаконието и какъв е грехът ни, който сме извършили против Господа, нашия Бог? Еребиен 16.10 Отговорът Понеже ме оставиха бащите ви, каза Господ, да последваха други богове. Служиха им и им се покланиха, а мен не оставиха и закона ми не опазиха. Еремия 16:11. Истина е, че грешни родители носят част от вината. Те са се грешили страшно в очите на Господ. Покланят се на боговете на златото и среброто. Техният бог е стомаха им. Покланят се на идолите на секс, спорта и успеха. Но чуйте Божието обвинение против децата на тези грешни родители. А и вие сторихте още по-лошо от бащите си, защото, ето, ходите всеки по упоритостта на нечестивото си сърце и не слушате мене. За това ще ви изхвърля. Еремия 16.12.13. Всъщност Бог каза, не съм сляп, виждам какво правите в скришното, защото очите ми са върху всичките ми пътища, те не са скрити от лицето ми, нито е отаяно беззаконието им от очите ми. Еремия 16.17 Бог обяснява защо имаше толкова много празнота, течение и безпокойство. Защото отнехме раз си от тия люди, каза Господ, да, милосърдието и щедростите си. Еремия 16.5 Помислете за това. Бог каза на по-младото поколение. Родителите ви бяха много лоши. Те ме изоставиха. Преди ме обичаха и ми се покланяха, но си обърнаха към идолите. Те са безбожни и грешни. Но вие, младежи, вие надминахте греховете на злите си родители – благодаря сте за удоволствие. Отдавате се на всичко, което пожелая сърцето ви. Дори няма да ме чуете. Закровили сте сърцата си и сте запушили ушите си. Ставате толкова корумпирани, толкова зли. Трябва да предприема нещо срещу вас. Първо ще ви предупредя, после внезапно ще ви съдя. Всичките ни деца ли са грешни? Разбира се, че не. Благодаря на Бог за неколцината презрени, които няма да се поклонят на идолите на този свят. Те светят като скъпоценни кавани в мрачен ден но цели маси младежи стават все по-грешни. Бог трябва да седи това поколение грешници или да предаде силата си на сатана. Това е основното посланието ми. Това е смисъла на меча на съда. Бог не може и няма да позволи на сатана да победи и да управлява цели слоеве от обществото. Ниневе представляваше огромна част от населението на света по онова време. Младежите са голяма част от нашето общество. Бог не може да седи безучастно и да позволи на дявола да вземе контрол над младото население без да абдикира от властта и правомощията си. Чрез устата на Йона Бог даде сигнал не само на жителите на Ниневия, но и на Сатана. Бог казваше на Сатана, имаш 40 дни преди да те смаже с петата си. Можеш да пробваш тези хора само още 40 дни. Времето ти свърши. Писнаме да надигаш ръка срещу мен. Ще зарече влиянието ти в този град. Ще го изтрия. Няма да има и следа от злите ти дела. Духовното воюване не е клише. Войната днес не е между родители срещу деца или обратно. Не е борба само между младежите и Бог. Това е война между Бог и самия дявол. Грешници, вие сте само пионки на Сатана в тази битка. Той ви използва, за да се добере до Бог. Ще приемете Божия гняв срещу самия Сатана. Колко страшно! Бог няма да седи безучастно и да позволи на дявола да прокълне младъща на този свят. Няма да позволи на уръженостите на сатана да ги унищожат с дрога според желанието му. Алкохолът не може да предяви изисквания към това поколение. Това казва Бог. И аз като се приближа при вас за съдба, бързо ще заявя против биячите или наркодиларите, против прелюбодейците, против кълнящите си лъжливо. Малахия 3.5 ако съдът не дойде скоро, всички ние ще трябва да признаем, че Сатана може да открадне цели, прослой от обществото ни, да се измее на Бог и да установи царството си на земята. Никакъв шанс. Бог вече се е отърсил като надигаш с лъв и вече започва да изхвърля Сатана и всички, които му служат. Ниневе се покая след една проповед. Посланието достигна до царя. Някой му каза, един човек ходи по улиците и казва, че не остават 40 дни. Казва, че всички ще умрем. Царят не се изсмя. Никой не се смя. В сърцата си знаеха, че това беше самата истина. Те не очакваха, че Бог ще седи и ще ги остави да се избиват едни други и да се превърнат в диви животни. Той сложи точка на всичко. Всяко куче и котка, крава и кон, мъж и жена, момче и момиче бяха накарани да постят. Цялото правителство, целият бизнес, целият транспорт спряха. Никаква дейност, никакво движение, всеки беше пратено от дома си на колене. Смирете се, викаше той. Изповедайте греховете си. Призовете Бог да ни спаси. Може би, може би все още има някаква надежда. Може би Бог ще бъде милостив. Сравнете това с това, което се случва в нашата страна днес. 24-часовата кабелна телевизия надвиква Евангелието от къщните покриви. Колко много евангелизатори, пророци, учители, свидетелстващи на улицата хора, колко много от тях, умоляващи грешниците да се покаят, предупреждават за идващия съд, те чуха един човек, една проповед, имаха само един шанс. Ние имаме стотици хиляди проповедници, слушаме милиони проповеди, плуваме в море от касети, вдавени сме в тонове библии, литература, списания и книги, радио, телевизия, вестници, всички бият тревога. Но кой ли слуша? Бог призовава ни само веднъж, но Той е призовавал и призовавал и призовавал тази нация. Още колко ли ще се бави? Кога ли ще му свърши търпението? Бог каза, мъдростта вика по улиците. Също и, понеже аз виках, а вие отказахте да слушате, понеже прострех ръката си, а никой не внимаваше, не отхвърлихте съвета ми и не прехте изобличението ми. Той и аз ще се смее на вашето бедствие. Ще се присмее, когато ви нападне страхът като послушител на буря и бедствието ви се устреми като вихрушка. Тогава те ще призоват, но аз няма да отговоря. Ще ме търсят, но няма да ме намерят и презряха всичкото ми изобличение, защото глупавите ще бъдат умъртвени от своето си отстъпване. Притчи 1, 24, 32 Тези от нас, които проповядваме по този начин, сме наричани проповедници на страшния съд. Насмиват ни се така наречените служители на Христовото Евангелие. Обявяват ни, че проповядваме закона, не разбираме благодата, любовта и милостта. Казват ни, че само плашим хората и че гледаме само от тъмната страна на нещата. Нищо от тези приказки няма значение в момента. Бог и е любов, но той също така е свят. Той също е справедлив. Щом Анания и Сафира могат да паднат мъртви в Божия дом в 50-та църква, във време на благодат, където беше проповядвано любов, какво ще стане, когато Бог излее виното на гнева си срещу греха? Модежо, ако висеше над огнена яма, хванат само за едно клонче, което вече се чупеше, кого би искал да видиш? Някого, който получава отгоре и се усмихва, Бог ти обича, всичко е наред, няма да паднеш, не оставяй никой да ти каже, че си в беда. Не, ако знаеш колко тежко е положението ти, ще искаш някой да ти подаде ръка или въже да ти извика, хващай го, докато не е станало твърде късно. Модежи, мъжете на Ниневия ще се изправят в деня на съда и ще ви обвинят. Исус каза, Ниневийските мъже ще се явят на седа с това поколение и ще го сърят, защото те се покаяха чрез Ионовата проповед, а ето, тук има повече от Иона. Матей 12.41 В свръхестествения свят, в сферата в която живее Бог, много покойни души ще извикат «Господи, ако си справедлив, унищожи ги! Ние чухме само един човек, едно послание и се покаяхме. Те се чули твърде много, така че не е справедливо». Щом ще ще да ни осъдиш само след едно послание, как няма да ги осъдиш след като те отвърлиха тонове от послания и предупреждения? Осъдените души от Содом и Гомор ще се явят на съда, за да изкрещят друго обвинение. Ние бяхме усъдени за по-малко. Нямахме противник. Нямахме Библия. Нямахме телевизия и радио. Нямахме иона, камоли и армии от служители. Как може да си справедлив Бог и да не ги унищожиш, както унищожи нас? Чуйте Исус. В Ниневия се покаяха, вие имате по-велик призив. Всеки проповедник в това поколение на царството има по-голямо знание и помазание от Йона или Йоан Кръстител. Но дори повече от всичко това. Самото свето писание, изпратено от Христос до това поколение, е призовало всеки във вътрешния му човек. Грешници, можете да не гледате телевизионния евангелизатор Джими Слагърт. Можете да не гледате бедният учител-проповедник. Може да си измислите всевъзможни причини да отхвърлите всички проповедници и всички религии, но не може да изключите проповедника в сърцето си. Той е е дух, точно там и точно сега викащ. Ти си грешник, Бог е свят. Съдът наближава. Библията казва, ще обвини света за грях и за съд. Йоан 16.8 Къде се грешиха младежите ни? Как се изгубиха по пътя? Коя беше първата крачка към това невероятно зло? Пророк Исаия предсказа ден, в който младите ще се умрат и ще паднат. Той пророкува. Даже младите ще отслабнат и ще се умрат. И отбратните муци съвсем ще паднат. Исаия 40.30 Достигането до дъното, това пропадане във всяка сфера може да бъде отдадено на абсолютната загуба на вяра. Исаия казва, защо говориш Якове и казваш Израилю, пътят ми е скрит от Господа и правото ми се пренебрегва от моят Бог. Исаия 40, Пророкът всъщност казва, вие нямате никакво доверие и уважение към Бог. Обвинявате го, че е затворил очите си за проблемите ви. Обвинявате го, че ви е изоставил в трудни времена. не вярвате, че той е несправедлив. Всички пророци са на мнение, че шокиращата греховност на децата на Израел беше директен резултат от това, че те оставиха верата си в Бог. Бог се бави да ни помогне. Бог не вижда проблемите и греховете ни. Бог ни доведе толкова далеч, че после ни изостави. В момента, в който Израел загуби вярата си в Бог, те се развратиха и започнаха да танцуват голи и пияни около златното теле, казвайки, това е нашия Бог. Всичките им грехове, всичките им прелюбодейства, всичките им насилия могат да се отнесат до времето, когато спряха да вярват на Бог. Така е днес. Младежите не се развратиха, защото спряха да вярват в Бог. Те вече не вярват в Бога Създател, който има всичката мощ и сила, който вижда всичко, знае всичко и може да направи всичко. Бог каза на тези залитащи падащи младежи. Не знаете ли, не си ли чувал, че вечният Бог е Йова, създателят на земните краища, не отслабва и не се уморява? Неговият разум е неизследим. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Исаия 40, 28-29 Накрая Бог попита, кой създал тия светила и извежда множеството им с брой? Той ги вика всичките по име, чрез величието на силата му, кой стои над кръга на земята и е мощен във власт? Исая 4026. Хуманизмът обвинява Бог за глада по света, а след това има безочието да заяви, че човека е по-състрадателен от Бог. Не обвинявайте Бог за всичките гладуващи деца. Обвинявайте правителствата по света. Обвинявайте правителството на Етиопия, че продава храната им на черния пазар, за да пилее парите за армите си. Обвинявайте нескопосаните политици, онези, които не се покоряват на законите на природата. Обвинявайте правителството ни, че харчи трилиони за отбрана, а хвърля трохи на бедните нации. Ние можехме да напоим по-голямата част от Северна Африка на цената на касането ни на луната. Пълна подигравка е абсолютно безчестие да обвиняваме Бог за глупостта и слепотата на човека. Между другото, кой отиде да спаси гладуващите деца? Първо божите хора, младежи, вие слушате лъжите на дявола. Той ви е накарал да повярвате, че Бог не може да ви помогне или нарани. Истината е, че в момента, в който оставите всичките си съмнения, започнете отново да вярвате и да се доверявате на Бог, оковите ще започнат да пътат. Умът ви ще бъде свободен. Повече няма да се чувствате изгубени или безпомощни. Бог ще ви открие себе си. Святия Дух ще ви научи да обичате. Той ще ви даде почивка и мир. Бог не е досан само заради секса, алкохола, наркотиците и всички тези грешни дела. Проклетият грях, грехът, който трябва да бъде осъден, е неверието. Това е разврат. Това е зло. Това ще донесе огъня на Божия гняв. Само остатък ще бъде спасен. Не виждам нищо в Библията, което да дава някаква надежда на нацията, освен 100% покояние в цялата страна. Това няма да се случи. Библията пророкува. Хората ще станат още по-зли, ще мамет и ще бъдат мамени. Вече сме стигнали твърде далеч, за да се върнем. Остремили сме се директно към Армагедон. Бог ни е дал стотици години да се обърнем, а ние се закоровихме още повече, станахме по-корумпирани. Корупцията е от ковата до краката. И ще дойдат времена, когато дори молитвите на някой ной или някой или няма да помогнат. Какво има да каже Исус на младите точно пред съда? Избавете се от това опорочено поколение. Деяние 2.40. Петър проповядва това предупреждение от Христос в горницата. Покайте се и бъдете кръстени и спасете себе си от това порочно поколение. Онези, които го чуваха, го приеха с радост и бяха спасени. А ти? Бог изля Светия Дух преди 2000 години. Той беше злят на всяка плод. Синовете и дъщерите са пророкували в продължение на почти 2000 години. Имало естотици съживления, пробуждания, разтърствания и чудотворни движения. Но Духът няма вечно да се бори. Един близък ден Бог ще каже, но ще отмина. Денят на езичниците свърши. Работата на духът почти свърши. Дойде часът на съдба. В заключение, най-скептичният човек за всички времена трябва да е Йона. Той няма да разбере всичко това въобще. Той проповядва една проповед и цяло едно общество се покая и обърна към Бог. Как ще обясним някога отхвърлянето на Евангелието на Христос от нашата младеж? Жителите на Неневия няма да го повярват. Жителите на Содом няма да го повярват. Но Иона ще бъде шокиран най-много. И най-вече защото имаме един по-голям от Иона.